Здравейте, приятели и последователи на страничката Дървото на живота. Днес се включвам на една много важна тема, а именно изцелението. Изцелението не на физическото тяло, а изцелението вътре в нас, на духа, на психиката, на подсъзнанието. Това е един труден процес. Труден процес, който не са необходими само рейки, мандали, медитации, четене на книги и различни уебинари. Да, те ще ти помогнат, но не напълно да трансформираш себе си. Когато си готов за тази работа, ти трябва да поемеш тази отговорност. Но работата е много. След години обучения за личностно развитие, нервно-лингвистично програмиране, коучинг, холистична психология, с която съм международен сертифициран холистичен психолог, констелации. И след тези години обучения, аз извадих есенцията от всичките тези знания, за да ги представя в една моя констелация. Не само констелация, и консултация. Тук не ви се налага години наред да се занимавате с личностното си развитие, за да осъзнаете вашите подсъзнателни програми, ограничаващи вярвания и това, което се случва като повторяемост в родовата система или различните проблеми, да разберете източника на този проблем, защото винаги съм се вълнувала не от самият проблем, а от причината, която е довела до този проблем. Именно това влагам и в моите констелации. Търсим причината на самият проблем. Когато намерим причината, самият проблем се решава. Затова не са ти необходими години личностно развитие и инвестиции хиляди левове в себе си, за да можеш да трансформираш вътрешното си аз по най-добрият начин и да живееш щастливо. Аз те каня да се запишеш за констелация. В рамките на час и половина ние ще работим повече, отколкото си предполагал. Ще се чувстваш щастлив и спокоен след констелацията. За хората, които нямат възможност да си запишат час за констелация, съм създала Viber група, в която правя групови констелации. Да, там няма да сме сами. Там ще правим констелация с хора, участници в констелацията. Ако пък желаете лична консултация и констелация, можете да си запишете час. И да, казвам ви, не е необходимо години да четете книги, обучения, мандали и медитации да правите, за да разберете първоизточника на проблема. За час и половина е възможно това. Така че ти реши. Имам два варианта. Запиши се на този, който желаеш.